присъствие на 5 континента, в повече от 40 страни, 320 000 квадратни метра бизнес площ, повече от 130 000 търговски консултанти, 760 милиона продадени продукта, 80 милиона удовлетворени клиенти, повече от 65 милиона проведени презентации на година, 25 години неспиращ растеж. Cepter International е мултинационална компания със седалище в Швейцария. Тя е една от първите компании в света, която осъзнава заплахите, застрашаващи човешкото здраве в съвременното общество. За 25 години мисията на Cepter Group подобри качеството на живот на милиони хора по целия свят. Компанията се грижи и предпазва здравето, красотата и благосъстоянието на хората. Щадящите околната среда продукти и екологичното съзнание са дългосрочни ангажименти на Cepter International. Създадени чрез неуморни научни и технологични изследвания за период от 25 години, продуктите на Cepter олицетворяват една уникална система, която предлага решения за здравословен начин на живот. Всички продукти на Cepter са разработени чрез идентични стандарти за високо качество, отлична изработка, усъвършенствана технология и невероятен дизайн. Те са категоризирани в следните брандове: Cepter Medical. Иновативните медицински уреди и продукти грижа за здравето са ненадминати както в областта на превенцията, така и в терапиите за възстановяване, като откриват нови хоризонти в областта на здравните и козметични процедури. Cepter Home Art. Колекцията шедьоври представлява уникална патентована система, която се използва в световен мащаб за здравословно и бързо приготвяне на храна, както и за безопасното й съхраняване и елегантно сервиране. Cepter Home Care. Революционните уреди и аксесуари са идеални за бързо почистване, дезинфекциране и пречистване, както в условията на дома, така и за професионални цели. Те са създадени за да почистите дома си и да го направите здравословно и безопасно място за вас и вашето семейство. Cepter Cosmetics. Научно усъвършенстваната швейцарска линия от бяла и декоративна козметика е създадена на основата на активни съставки с разкрасяващи и лечебни свойства за предотвратяване процесите на стареене и възстановяване на кожата в името на здравето и красотата. Cepter Luxury. Съдържа престижно изработени в Швейцария часовници, писалки, бижута и продукти от линията Home Design. Тези луксозни колекции са прецизно изработени до последния детайл за несравнимо изразяване на стила. Днес 7 производствени бази, базирани в Германия, Италия и Швейцария, произвеждат стотици висококачествени продукти за дома, които са се превърнали в синоним за здраве и красота по целия свят. Ние се гордеем с нашите продукти, оригиналния им дизайн и усъвършенствана технология. Ние изпитваме удоволствие от нашата работа и уважаваме всички, които работят с нас. Ние предлагаме на всички възможността за по-дълъг и по-щастлив живот и успеха, който заслужават. Ние предлагаме на всички възможността да станат наш партньор в мисията ни за здраве и постигането на невероятен успех. Cepter. 25 години на съвършенство. Бъдете част от Cepter. Живейте здравословно. Живейте по-дълго.